Еринор е, е фантастичен роман от българския автор Стефан Козовски. Тук ще се запознаете с принц Филип, който на свой ред бързо след началото на историята се запознава с загадъчно момиче на име Виктория. Но за да бъде с нея, принцът трябва всеки ден да излиза тайно от двореца. До деня в който кралят не разбира за това и не го наказва с забрана да излиза до навършване на 18-та си годишнина. Но когато принцът навършва пълнолетие, неговата любима вече не го очаква на тайното им място. И сега той е решен да я откри цената на всичко. А тази цена няма да е никак лека и само сляпата надежда е това, което ще държи принца на тънката граница между живота и смъртта. Еринор е добре написана фантастична история, изпълнена с много приключения, удивителни срещи и епични преживявания, която би била чудесно допълнение към библиотеката на всеки почитател на този жанр.